И здравейте хора, аз съм Стенли Младенов и това е първият клип в нашия канал, но не и първият през моя живот. Имал съм и предишен канал, който помни ме е гледал, може да си спомни и колата. Защото в предният канал колата ми беше напълно същата. Сега този канал се казва Стенли Младенов The Gaming, ама предният се казваше Стенли Младенов, така че може да отидете да цъкнете на предният канал и да разгледате и там. И сега започваме този канал с тази игра, именно с руска игра. Руските коли са ми любими, Жигулито ми е най-любимата руска кола, знам как върви и сега започваме. Днес в първия клип ще я пробваме тази кола, нова е, преди малко я направих така. И сега ще започнем. Ще има дрифт, ще тестваме колко ще вдигне и най-различни други работи. И сега започва нашето шитуро приключение. Си пустим и малко музика, да е в тон с дрифтовете. И не забравяйте да се абонирате за канала. И така малко подспрях музиката, да може да си поговорим. И така, да продължаваме сега. Музиката ще почака малко. Кой да ви обясня, че предишният ми канал имаше близо 600 абонати, но в последствие я изгубих. Също така, той беше един канал, в който качвах най-различни неща, а сега имам два канала. Единият ми е Стенли Младенов The Game, другия е Стенли Младенов Audi 80 B4, което е другата ми любима кола, но за жалост в тази игра няма, защото има само руски машини. Сега малко да се съсредоточим върху колата, върху точно тази игра, с която и върху точно този клип, който снимаме сега. И сега започваме дрифт. В тази игра доста съм се учил да дрифтя. Надявам се да дрифта хубаво. Ето е полицията. Сега ще направим малко дрифт пред полицията. Малко дрифт пред полицията. Даже ще направим и първа задна. Задна първа. Така. Първа задна. Малко да повъртим гуми пред полицейското управление. Да видим дали ще излезе някой. Макар че няма са тези полицаи. Камо да дрифтиш пред полицейското управление и да не ти направят нищо. Това, което трябва ще вземат нищо. Даже колата му се вземат. Но ето как виждате, малко се отклонихме и се блъснахме. Това ще бъде забравено. Ще гледаме да не се блъскаме вече, защото с новия мод на тази игра вече колите могат, като ги блъскаш, да се чупят, а ремонтът е скъп. Не съм с как, аз сам си изкарвам парите в тази игра. Така че ще има клипове следващи, в които ще изкарваме малко пари. Сега дрифтим просто. Първи клипа имаме пари още. Сега ще свием ето там. Май. Свия се. Сега ще отидем до едно място. Ще отидем почти в другият край на града. Опа, подскок малко. Не. То дрифт малко да ми се получи, но колата за щастие е здрава. Сега тук исках да свием, но нещо да ни се получиха нещата. Така че продължаваме. Също така, мисля за следващия клип, ако правим дрифтове пак, ще го направя да е зима, защото когато има сняг е по-хлъзгаво и дори безръчна мога да въртя гуми. Тук сега трябва преди всеки един завой да натискам ръчната и не мога да правя кръг. На дрифт. Когато има сняг може.
Вие също може да си изтеглите тази игра, тя е без пари. Не знам как се чете, се чета Мотор Депот. Така чета, аз иначе не знам как се чете. По букви така чета. И нашия клип отива към края си. Да хареса този клип, се абонирайте за канала, понеже още сме 0. И се надявам този клип да ви е харесал. Има и следващи клипове. Две на седмица ще качвам по 2-3, може и да я качвам. Чувам, много се надявам да се развие в този канал, както се бях развил в предния. Не мога да се го върна. И заради това гледам напред. И ако ви хареса този клип, се абонирайте, харесайте. И чао от мен, хора. Ще се видим в някой друг клип.